Може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Да изпусна момента си и да покажа, че трябва да вярват. А може би просто е карма. Малко взимаш, повече даваш. Или просто скапа на дарба да губиш. Нима не вярваш. Може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Да изпусна момента си и да покажа, че трябва да вярват. А може би просто е карма. Малко взимаш, повече даваш. Или просто скапа на дарба да губиш. Нима не вярваш. Никой не дава пет пари, кой си, откъде си и какво си преживял. Здравей и здрасти, как е, добре си, но ти само знаеш как си оцелял. Оцелял, оцелял, ти само знаеш как си останал цял. Оцелял, виждам се в очите, доказателство, че нещо съм създал. Единствено чува чума на парите, думите просто отекват. Лицето и може би мигнал съм, изтървах ли момента си. Но щом до тук стигнал съм, значи реално са не фентаси. Може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Да изпусна момента си и да покажа, че трябва да вярват. А може би просто е карма. Малко взимаш, повече даваш. Или просто с капа на дарба да губиш. Нима не вярваш. Нима не вярваш. Нима не вярваш. Че мога да се изправя и да продължа. Нима не вярваш. Не, нима. Да бъда бездарен, останах бездарник. А то е като да спечелиш билет за Титаник. И докато ме подминават идолите им запяха модерно. Отекчих се от послания, дай ми диско инферно. Живях като дявол, дявол, преподаваш принципи. Бял мерцед се преследва, кажи ми още принц ли си. Знам какво мислиш ти, но не си го и помисля и помисли, това си ли си. Знам много шайки, станаха от тайки, други се изчистиха сега бащи и майки. Само щото искам да отлепя дъното от там, откъдето съм, откъдето си. Означава ли, че предавам стила и сърцето си? Винаги съм мислил, че няма как да стигнем до там, за където сме тръгнали. Ако не се родим, не поживеем и да млъкнали. Може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Да изпусна момента си и да покажа, че трябва да вярват. А може би просто е карма. Малко взимаш, повече даваш. Или просто скапа на дарба да губиш. Нима не вярваш. Нима не вярваш. Нима не вярваш. Че мога да се изправя и да продължа. Нима не вярваш. Нима не вярваш. Че мога да се изправя. Нима не вярваш. Бъди истински и отчаяни, ти ги дигаш на крака. Може 100 човека да те обичат. Обаждаш се.